Касовата бележка нищо не сте ни дали. Касовата бележка ви дам. Да. Ще ви дам. Трябва да покажете, че на вас трябва да ги дам. Утре ще дойде, но не да ги искате. Чакай, няма интерес да бъда просто. Кажете, Извинете, само да попитам кога ще дойде интернета. 13 септември. Да, прибавят платите преди тази година. Добре, значи вие ще Дали оправите. при те при нея няма? Ще оправите. Те са разделят и не може да разбере кой е. Който служа да ставите офиси с името на вие, огледате, че повечето колеги в момента са там и отстраняват това. Само да се обадим на тия да влезе да гласуват. Няма да има повече такива. Няма да има, да. Просто защото не сме очаквали лоялни към нас, затова просто имаше съобщение, че интернет ще бъде спрян на 1 септември. Така ли? Да, имаше Добре, надявам се, че правилно да се прави. И те са зад и не са само. Просто това се смъртят. Аз съм подписал да Това е някой измам. Обади се на Шойко.